10 години! Олд Сейбрук! Олд Сейбрук! Олд Сейбрук е вече една голяма част от живота ми и едно прекрасно приключение, което всеки път изживявам с огромно удоволствие. Красиво пътуване във времето в света на Уди Алън и то през погледа на Николай Поляков. Онова време, в което се е слушал истински джаз, танцувало се свинг със сърце и душа. И Олд Сейбрук изобщо не е олд. Пълни салони, 10 години, независимо от това къде е Театър София. Благодарим ви. За мен това е голяма душевна радост, че участвам в такъв спектакъл. Сега, ако трябва да ви сметам нещата, аз би играл 6 години, веднъж месеца. Един театрален сезон е 9 месеца, което означава, че 6 години, то 9 месеца прави 54 месеца. Представлението трябва точно 1 час и иначе казвам 60 минути. Значи означава, че аз съм го изиграл 54 пъти по 60 минути, това прави 3240 минути. За мен участието в Олд Сейбрук и Последния страстен любовник са 3240 мига. Последният страстен любовник е едно представление, което обикнах преди 10 години и адски много продължавам да обичам и до днес. 10 годишно удоволствие да се срещам с драматургията на едни от най-добрите световни автори, поставена от един от най-добрите български режисьори, изиграна от едни от най-добрите български актьори. За мен е чест и удоволствие. Боби Мишел е супер смешна и аз много си я обичам и сега, и преди 10 години, и след още 10 години. Така че за мен този спектакъл е винаги забавление. С моята героиня вече 10 години се срещаме с радост и любопитство, преминаваме през сцената с нейното хапливо чувство за хумор и се разделяме с мъничко тъга до следващата ни среща. 10 години любимо представление. Честит юбилей!